Понеделник малко след 5 след обед гледате всеки след обед с мен Криси. Знаете ли, че 35% от българите са финансово неграмотни? Това показват данните от проучване, направено за университета Джордж Вашингтон, проведено през 2014 година в 140 страни. България се намира по средата на класацията на 72-ро място, а около нас са Шри-Ланка, Доминикана, Коста-Рика, Малави, Габон, Кот-Дивуар и Бразилия. За финансовата неграмотност или пък грамотност на българина ще си говорим в следващите минути. Започва нашата финансова консултация, а мой гост е финансистът Тихомир Тошев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Първо, съгласен ли сте с това, че масово българина, всеки трети от нас, е финансово неграмотен? Истината е, че начинът на измерване е малко спорен, нали? Да, те са решили, че са няколко финансови термини и терминологии и финансови инструменти, които трябва да се познават от всички хора по света. И затова се замерва еднакво във всичките страни, да се види какво е проникването на финансовата грамотност. Да, истина е, че голяма част от българите не са достатъчно подготвени за да взимат правилни финансови решения. За някои от финансовите решения може да се окаже, че процента е доста по-голям. Но пък и така толкова обобщено не би трябвало да вярваме изцяло 100% на такива унифицирани изследвания за целия свят. Добре, кои са най-важните неща, които всеки един от нас трябва да знае, що се отнася до финансовата ни култура? Те са много прости. За всеки човек в България най-важното нещо, което трябва да знае, е как да управлява добре личния си бюджет, семейния бюджет. Там основното правило е никога да не харчим повече, отколкото изкарваме. Видяхме щатите, където това правило беше нарушавано с години. Какво се случи и как те доведаха до световната финансова криза с това, че бяха задлъжали прекалено много от първични ипотеки, вторични ипотеки, много наброй кредитни карти. Добре е да имаме така добра преценка какви разходи да поемаме, колко да поемаме и винаги да спазваме правилото да не харчим повече, отколкото получаваме. Естествено, тегленето на кредит не трябва да се причислява това, че ние харчим повече, отколкото получаваме. Когато един кредит е добре преценен, ние можем да вземем назаем една сума пари, да я похарчим, за да купим нещо важно за нас и след това в срока на изплащане да погасим тази сума. Добре е хората да знаят за застраховането, ползата от застраховките. Най-важните застраховки пак за едно семейство, застраховката на дома. Хубаво е да имаме такава. Тя ни носи редица ползи. Добре е да имаме и застраховка живот. Много малко хора, за съжаление, в България прибягват и до такава защита, но е добре да имаме и такава застраховка живот. Добре е да знаем, когато имаме спестени пари, как да ни носят те максимално добра доходност. Защото това е доста сложно предвид актуалната банкова обстановка и лихвите, предлагани от банките. Така е, така е. И затова пред много хора в момента стои въпроса какво да правя, след като вече банковия депозит ми носи толкова ниски лихви. Добре ли е да погледна за някаква по-смела стъпка, за някаква различна инвестиция? Естествено, част от хората ще решат да направят това. Ние сме си говорили тук и за взаимните фондове, които стават популярни. Някои ще решат да инвестират да направят комбинация за страховка живот с спестовен характер, т.е. хем ще застраховат живота си, хем парите, които внасят, ще им носят и доходност за този период. Някои ще помислят за допълнително пенсионно осигуряване, но точно за това, че всички тези финансови инструменти не са достатъчно добре познати, и не можем да очакваме, че всеки един българин ще знае и ще е грамотен във всички тези направления. Е добре, когато си поставяме такъв важен финансов въпрос, да потърсиме експерти, които да ни помогнат да вземем правилното финансово решение, защото парите на всеки са важни. Повечето от тях са изкарани с много труд, понякога и лишения. И не е добре да правим рискови стъпки, с които биха довели да ги загубим. Добре, много ми се иска да ни обясните и понятията, които се оказва са затруднили голяма част от участващите в това проучване. 60% от българите не знаят какво е инфлация, лихва, сложна лихва и нещо, което признавам си и аз не знам. Около 20% единствено знае ли какво е диверсификация на риска. Дори ми е трудно да го произнеса. Ами ще се опитам максимално просто да ги обясна, така че да е разбираемо. Какво е инфлация? Това може би от всичките тези термини е най-познатия, защото често се говори за инфлация. Инфлацията е натрупване на повече пари у хората, което води до тяхната обесценка.
цените на стоките почват да нарастват, заради това, че има голямо потребление и търсене, тъй като има много пари, почват да се купуват стоки и услуги, които не са чак толкова от първа необходимост или не са в друг период не бихме ги купили. Всичко това почва да води до инфлация, нашите пари почват да се обезценяват. Тук стои въпроса за това, че заради ниските лихви по депозитите в момента, може да се окаже, че губим от парите, които държим, когато ги държим на 1% лихва в банката, а пък инфлацията, годишната инфлация достигне 2-2,5%, това значи, че тези пари, въпреки че сме получили някаква лихва, този 1% отгоре, по-голяма част от тях се обесценила. Т.е. ако преди една година, когато сме вложили тези пари, 1 кг сирене е струвал 10 лева, сме могли да си купим за 10 лева, сега вече е 12 лева заради инфлацията и ние, че сме получили 1 лев лихва, това не ни носи допълнителна добавена стойност и част от стойността на парите ни се губи. Кажете ни едни такива събития трагични, като тези от Франция. Как се отразява на цялостната финансова обстановка в света и в България? Какъв отзвук би могло да има едно такова събитие? Точно такова събитие в България не би имало отзвук. Ние виждаме, че основните ефекти в момента са спада на туристите в Париж. Те ще пострадат, тъй като приходите, които те имат постоянно от туризъм, в момента ще намалеят значително. При нас не бих казал, че има отразение. Естествено, такива неща водят до зараждане на страх у всички хора. Те стават по-предпазливи, почват да ограничават пътуванията си. Например, сигурно част от българите решили да пътуват в Париж, ще ги отложат. Отразява се на живота ни по някакъв начин, но не би се отразило директно при нас на финансовото ни състояние. Добре, наближават коледните и новогодишни празници, един период от годината, в който традиционно задлъжняваме. Много ми се иска да ни дадете ценни практически съвети, как това да не се случи и да не започнем новата 2016 година с минус. По време на коледните празници всички ставаме завладени от еуфорията, празничната еуфория. Ставаме малко по-така непреценяващи, добре различни финансови решения, най-вече покупката на подаръци, харченето за по-скъпи почивки, коледни, харченето за по-хубави дрехи, с които да се появим на коледните празници. Трябва да си доставяме тези удоволствия. Естествено, празника е и за това, да се почувстваме добре, да потребяваме малко повече, да си доставим удоволствие, но не трябва да го правим за сметка на сериозно задлъжняване и после няколко трудни месеца в началото на следващата година. Аз съветвам хората да не прибягват до кредити за такива неща, за подаръци, за почивки. Това е добре да се правят с спестявания. Нещо друго, което е важно при финансовата грамотност и култура на хората е, че те трябва да създадат култура на спестяване, да заделят през годината пари и тези пари да ползват точно за такива неща, като коледните празници, да купят подаръци на близките си, да изкарат едни по-хубави и незабравими празници. Нека да бъдем внимателни, да не прекаляваме с харчовете, да се разпростираме до там, докъдето са спестяванията ни и да посрещнем една хубава Коледа и Нова година. Как да разпределим семейния бюджет, така че хем да покрием разходите, които са от чисто битов характер, хем да ни останат пари за подаръци? Има ли някаква формула, която трябва да спазваме? Да, добре да планираме това още преди празниците, още в този момент да седнем. Ние знаем какви пари имаме в момента спестени, знаем колко ще получим като доходи през последния месец на годината и да разпределим. Тук много често хората правят дори така един бюджет на пликове. Взима се един плик, който е за подаръци. Преценяваме, че от нашите доходи можем да отделим максимум 100 лева за подаръци. Слагаме в плика за подаръци 100 лева. За празничната вечеря и за празнуването преценяваме, че ще похарчим 200 лева. Отделяме 200 лева. Естествено отделяме си за належащите разходи за плащането на тока, на парното, тези, които си вървят. Диваме средствата и ако остане нещо, можем да направим нещо допълнително, за да изкараме още по-добре празниците. Така или иначе, примамливи оферти валят от всякъде, стоки на кредит. Можем ли да си позволим да купим такива подаръци за Коледа? И до какво би довело това за бюджета ни в първите месеци от новата година? Естествено, много хора ще закупят нещо за дома, което ще е на изплащане. Това са и най-силните месеци за продавачите на бяла и черна техника. Това е периода, в който решаваме да се добием с нов хладилник, нова пералня, нов телевизор.
Част от тези стоки ще ги купим на кредит или на изплащане, тъй като почти всички вериги вече предлагат такива схеми. Не би било грешка да се направи такава покупка, пак казвам, ако тя е добре преценена. Трябва да преценим този нов разход, който ще бъде от 50, 60, 70 или 80 лева всеки месец в рамките на година или две, докато върви изплащането, как ще се отрази на нашите доходи. Ако не ни е проблем да поемем този разход, да направим. Така или иначе много българи ще го направят и се вижда последните, особено години, годините, в които вече излизаме от кризата, се вижда, че тези покупки се правят изключително разумно и хората добре ги преценяват и нямат проблем. Здобиват се с хубава вещ и си я изплащат в рамките на един период след това без проблеми. Да, да си пожелаем едни хубави празници без финансови сътресения и един хубав старт на годината. Това е най-добре и повече доходи през следващата година. Дано. Благодаря ви много за това, че бяхте днес при мен. Финансовият експерт Тихомир Тошев за финансовата грамотност на българите и разпределянето на бюджета за празниците. Така или иначе заговорихме за Париж, за ситуацията въобще в цяла Европа. Следващото видео, което ще ви покажем, беше изключително споделено в социалните мрежи през последните дни. Посланията на руските граждани към техните събратия не само от Стария континент, но и от целия свят. Вижте. Я хочу поговорить с теми, кто живет во Франции, Италии, Испании, Германии, Хорватии и всей остальной Европе. Не обратиться, а именно поговорить. Поговорить по душам, по-русски. Череда террористических актов стрясла всю Европу и повергла ее в ужас. Ужас и кровь шагнули с ленты Фейсбука прямо на порог твоего дома. Их уже нельзя просто пролистать. Я как никто другой понимаю твою боль, твой ужас, твою растерянность. Я физически ощущаю твою панику от того, что улочки родного города вдруг стали небезопасными. Мир стал очень маленьким. Невозможно воспринимать Европу в отрыве от Африки, а Америку отдельно от России. Наш мир сжался, и теперь все мы соседи. Нравится нам это или нет? Когда террористы захватывали школы, больницы, театры в России, ты выходил на акции скорби со свечой в руках. Я помню это. Сегодня несут цветы к посольству твоей страны. Мой президент год за годом предупреждал тебя об опасности, которая угрожает миру. Не абстрактным далеким континентам, а конкретно тебе, мой друг. Но твои СМИ говорили, их Путин сгущает краски. А наши доблестные войска несут свет и процветание. Защищают истинные ценности, свободы и демократии. Ты верил СМИ, а в это время мы уничтожали банды боевиков в наших лесах и привыкли к небезопасности городов. Мы привыкли к мысли, что идет война. Война на уничтожение. А на войне нет безопасных городов. СМИ объявили врагами свободы Хусейна и Каддафи. Оба были казнены в прямом эфире, прямо на твоих глазах. На их место пришло нечто. Нечто новое, страшное, чужое. Цель существования которого – умереть, забрав тебя с собой. Ты скажешь, что я циничен и хочу сыграть на твоем горе? Это не так. Россия и русские давно на передовой. Но мы не очерствели душой. И ваша боль понятна нам, как никому. Мы осознаем, что прежнего мира больше нет. Его уничтожили твои же партнеры, рай которых держится на создании ада для других. Уничтожено все, что позволяло Европе десятилетиями процветать. Что же делать? Я предлагаю тебе объединиться. Может, я для тебя не самый комфортный сосед, но я не взрываю твои города, не убиваю твоих сограждан. Я лишь говорю, оглянись. В погоне за толерантностью ты потерял Бога, потерял свою страну. Я предлагаю тебе объединиться не потому, что я такой добрый, а потому, что я давно на этой войне и понимаю, что в одиночку мне не выстоять. Мы помним много миров. Египет, Рим, Византия. Те, кто жили в этих великих комфортных царствах, наполненных культурой, искусством и тысячами правильных слов, думали, что их мир будет вечным. Но пришли варвары и отрезали властителям слов голову. Если ты, сосед, сегодня не услышишь меня, то завтра не будет ни тебя, ни меня. Давай сначала спасем свой мир, а дальше ты будешь играть в свои санкции, если тебе этого хочется. Слова кончились, и миры кончились. Сосед, давай еще поживем. Приходи, покажем им, где раки зимуют. Так у нас в России говорят. Следующий
следващите минути ви срещам с едно 23-годишно момиче от българо-сирийски произход. Тя се казва Даян Шаер и в следващите минути ще ни представи романа си «Има ли места в рая?» Един разказ за любовта и войната в Сирия. Здравей, добре дошла. Здравейте. Много ми е приятно, че си тук при мен, но преди това гледахме заедно видеото. Какво е твоето послание? Какво искаш да кажеш на хората? И въобще вълнуваш ли се от всичко това, което се случва в света? Няма как да не се вълнувам с всички тези неща, които се случват. Мога да кажа, че светът не е това, което беше и тепърва предстои много да се промени, дали за добро или за лошо, предстоят някакви промени. Книгата, която съм написала, е провокирана от една такава война, която се случи. И моето послание към хората, които четат тази книга, които ще я вземат в ръце, е за силата на духа, който идва при нас в най-трудните ни моменти, когато нямаме сили да продължим. Ти си ни донесла тук, много да. Ми се иска да я покажа на нашите зрители. Разкажи ми, как дойде вдъхновението да напишеш този роман? Вдъхновението дойде покрай баща ми, неговата история, неговите роднини в Сирия. И тъй като аз съм от този тип писатели, които трябва за да напишат нещо, да го преживеят, трябва да мине през мен по някакъв начин и да ме докосне истински, за да излезе под тази форма на листа. Неговата мъка много ме докосна, много ми беше тежко да го виждам как страда по този начин и реших това да е мой подарък за него, за да си спомня неговата държава, такава прекрасна, каквато съм я видяла аз, когато съм била там. Кажи ми, колко време ти отне да напишеш романа? Първите страници на романа, докато се подготвях да стане по-голям, беше една година, в продължение една година го писах. Но когато се срещнах с моя художествен редактор Радослав Гизгинджиев и решихме да се вземем с този проект, тя беше едва на средата и седнах и я написах за 10 дни. Защото имах срок. Значи е била доста вълнуваща срещата ти с художествения редактор. Не си знаела какво да направиш. Разкажи ми за този период. Значи, когато се запознах с него, нямах никаква представа какво предстои за мен. И знаех, че трябва да си намеря някакъв редактор, който да ме ориентира и да ме въведе в света на литературата. И когато се запознах с него, още от първи момент ни се получиха много добре отношенията и видях, че той повярва в мен и моята книга и се зае на драго сърце с този проект. И той ме запозна с абсолютно всички хора, които помогнаха този проект да бъде реализиран. Чрез него всичко се случи много бързо и много хубаво. Разказ за войната или разказ за любовта? Или разказ за преплитането на двете? По-скоро за преплитането и на двете. И разказ за всичко. Има вътре любов, има за семейството много, много хубави и тежки моменти. Има за красотата на една държава, която вече не е това, което беше. Има за абсолютно всичко. Идентифицираш ли се с главната ти героиня, Сарая? Да. И има тя една любов, първата любов в книгата. Тя до някъде преплита корени с моя любов в Сирия, която беше много чиста и платонична и си остана там в Сирия. Знаеш ли какво се случва с това момче към днешна дата? Да, ами покрай тази книга тя просто ми даде сили да го открия. След почти 10 години ние не се бяхме чували, но почувствах, че трябва да разбера дали той е добре, дали е жив и здрав. И за един месец намерих необходимите хора и ресурси да се свържа с него. Успяхме да се чуем. Той е добре, в армията е, вече е с съпруга и си има детенце. Ти разказа ли му, че той е вдъхновение за твоя герой? Ами не, защото ми беше много трудно с езиците. Моят арабски е малко ръждясал, той не знае английски, но глобихме от два езика един. И успяхме поне да си кажем, че сме добре, но тъй като мисля книгата да бъде преведена първо на арабски, той скоро ще разбере, че вдъхновение има вътре. Разкажи ми повече за самия роман. Какво вложи ти пишейки? Всъщност знам, че баща ти много ти е помагал и с разкази за Сирия преди. Да. Ами какво съм вложила вътре? Съм вложила много истински истории, които всеки читател е капризен и усеща кога го лъжат и кога не. Когато отворят страниците, те ще усетят, че това са едни много истински истории на хората от моето обкръжение. И съм вложила много любов, много, много истина, наистина. Това е основното, на което съм заложила в тази книга. Какви са спомените ти от Сирия? Колко време си живяла там? Въобще как се развил живота ти, преплитайки се с Сирия? Аз не съм живяла там, но съм ходила летните ваканции. Прекарвахме всяка година лятото си там. И съм останала с много добри впечатления. Лятото винаги ми се струваше малко и после се връщах друг като в друг свят и забравях за Сирия, защото си бях и малка. По друг начин разсъждавах, но
Когато се връщах там, забравях за тук. Те бяха като два различни свята, в които живеех едновременно. И това съм го отразила в книгата Съчетаването на двата свята. Кажи ми, кога беше последният път, когато беше там? Може би като бях на 15, беше последния път. И след това почнаха да става вече опасно да навлиза самата война в Сирия. И спряхме да ходим там. Повече не сме ходили. Имаш роднини, предполагам, близки? Да, даже сега моята най-близка братовчетка, от която е вдохновен образа на Рима, се омъжи и аз така и не успех да присъствам на нейната сватба, а тя е била грандиозна. Как живеят хората там? Чувате се с близките ти, поддържате контакти, какво ти споделят? Има райони, които са засегнати от самата война, има райони, в които се живее спокойно. В смисъл, самата Сирия цялата е разделена и ние се чуваме с тях, те продължават да живеят своя живот качествено добре, всеки ден, но има един страх, който е сред тях и който е и сред нас. Иначе казваш, голяма сватба имала твоята братовчетка, да. Т.е. имат и своите празници. Имат, хората, да, те продължават да живеят абсолютно нормално. Да, всичко, което... те си живеят, но просто има места, на които е по-опасно. Кажи ми, майка ти е българка, баща ти е сириец. Във вашето семейство как се случват празниците? Съжителстват ли мирно и тихо и кротко християнските традиции с мюсюлманските? Да, тъй като вкъщи нито един от родителите ми така и не си наложи религията. Празнуваме от двата вида празници. Вкъщи, примерно, има Коран, има Библия. Няма налагане на една от двете религии. И винаги, като ме питат към коя от двете религии повече спадам аз, казвам, че съм по-малко от двете, защото така и не се е наложила нито една от двете. Просто съм комбинирала най-доброто. Кой е любимият ти християнски, съответно мюсюлмански празник? Великден е любимия ми празник. За Сирия си спомням, особено като бях малка, Байрам, когато раздавахме месо на бедните и на съседите около нас и може би това ми се е запечатало като най-така силен празник. Кажи ми, учиш психология, същевременно помагаш и на родителите си в тяхната работа, пишеш. Как съвместяваш всичко и въобще каква е посоката, която ще поемаш от тук нататък в живота си? Научих се едно в последните години, че е много хубаво да следваш сърцето си, това, което искаш. Когато правиш това, което искаш, ти не го усещаш като усилие, не като напрежение и това ти доставя едно удоволствие. Помагам на родителите ми в магазините, защото благодарение на тях имам това, което имам в момента. Те много ми помагат. Психологията ми беше голяма страст, все още, но имам чувство, че писането просто е моето мечта, моето призвание, това, което извира вътре в мен и може би това ще е моята посока за напред. Няма да ставаш психолог? Или то помага за писането? Помага, защото стават образите ми много по-плътни в книгите, много по-реални, но още се чудя. А кое е нещото, което те вдъхновява, което ти дава порив за писане? Много е трудно писател без муза. Трябва да имаш постоянно муза, за да пишеш. Мен ме вдъхновява самия живот, защото аз се старая да живея всеки ден така, все едно ми е последен, защото това ме научиха историите на хората. И когато се събуждам, не знам какво ще ми се случи, денят ми е изпълнен с най-различни неща. Това ме вдъхновява и ми помага много да пиша. Имаш ли време от денонощието, в което си по-продуктивна, сутрин, вечер? Не, по-скоро имам атмосфера, която си правя. Винаги, когато седна да пиша, се осамотявам, пускам си някаква музика, която примерно да ме стимулира и си правя едно наргиле и така започва процеса. Добре, кажи ми, след тази книга, втора, трета, имаш ли вече идеи? Да. Аз докато пишех тази книга, паралелно се развивах още две, но реших, че тя искам да е първата, която да издам и да ме представи през света, защото това е много лична история и на баща ми. Втора книга вече имам около 100 страници, така че тя се развива. Съвсем скоро може би ще е на пазара. Какъв тип четиво? Отново ли е роман? Роман, да, но съвсем различно нещо. Няма нищо общо с Сирия, няма нищо общо с тези истории. Тук съм разказала всичко, колкото мога да дам за тази книга. И ще го оставя, нека да е изненада малко по-напред. Но ще бъде нещо съвсем различно. Много интересна символиката на арабските имена, знам. Да. Знам, че си Даян, но въпреки това баща ти те нарича Яра. Да. Какво означава и защо така се получи? Когато съм се родила, майка ми е много искала да ме кръсти Даян на самата принцеса Даяна. Баща ми пък е искал да наложи малко от сирийското, искал да ме кръсти Яра, но е угодил на нея и са ме написали Даян в документите. Въпреки това вкъщи той започна да си ме нарича Яра. И аз съм отраснала с това име, приемам го повече като свое, но когато ми беше първи учебен ден, тогава за първ път чух другото си име и ми беше много така странно и несвойско.
Самото име Яра означава любимата, а Шер фамилията означава поет. Така че като символика се получава любимата поетеса. Мислиш ли, че има символика в имената и че това е нещото, което е помогнало ти да тръгнеш по този път? Да, вярвам много в такива знаци, така че това си е моето призвание. А кога беше момента, в който се усети, че имаш нужда да пишеш? Кое беше първото нещо, което сътвори? Имаш ли ясен спомен? Спомен конкретно нямам, защото винаги съм писала, но първото нещо, което видя бял свят, беше разказа ми като на лента, се казва, който е за една трагедия в моето семейство. Свързан с нашия домашен любимец, който трябваше да го приспим. И всеки, който има домашен любимец, може да усети разказа като свой. И това беше първото нещо, което издадоха на бял лист. Иначе винаги съм писала, но нямам така конкретно да се сети нещо. А романи, това ли е нещото, което искаш да казваш на света? Да, мисля, че романите са моята сила. Това е формата, която... Да. Добре, кажи ми, твоите връстници как възприемат това, че ти пишеш? Много от тях не четат, въобще нямат интерес и афинитет към литературата. Моето обкръжение е малко по-различно. Почти всички от тях четат и много се радват за това, което се случва в момента. Всички страшно много ме подкрепят, който с каквото може помага и съм много благодарна на хората, които са около мен. Кажи ми, за промоцията на книгата, която е другата седмица, какво си подготвила? Мога ли да кажа къде ще се състои? Можеш. Добре. В галерия Сердика ще се състои. Има изместване на часа не от 7:30, а от 6 за хората, които ще дойдат. Има много изненади, които ще има там. И с книгата ще бъде с участието на Филип Аврамов в главен мъжки герой. За женската героиня ще оставя изненада. Тоест, части от книгата ще бъдат представени като постановка театрална? Да. Кажи още веднъж датата, не знам дали я чуха нещо. Този петък, 27. Добре. Кажи ми, по какъв начин комбинираш корените си от Сирия, въобще начина по който си получил възпитанието си с живота си тук и сега? Mm-hmm. Какво попи от там? Комбинирала съм в себе си и българското и арабското. Примерно, не ходя много разгорено облечена, защото тук има някои хора, които ходят така. Обичам повече да съм прикрита, но в никакъв случай, примерно, разбулена. Кухня арабска в къщи има. Готвиш ли? Помагам на баща ми, но така арабското ми е малко трудно. Друго, сега в момента си упреснявам арабски език, така че искам да го комбинирам и него да го имам. Това е, което се сещам така на пряма виста. Какви съвети ти дава баща ти? Помага ти, очевидно, и в писането, и в живота ти. Той ли е най-големият ти учител всъщност? Мисля, че да. Той ми е много близък. Много неща сме преживяли с него, но последните години така ни живота ни научи на много неща и той е моя учител. Когато бях малка, не го приемах като моя учител, като абсолютен тинейджър, но последните години да. Сега си му благодарна и дори си посветила книгата на него. Да, това е за него. Той как възприема ситуацията с близките си? Все пак той е от Сирия. Тежко е. Тежко е приема. Никак не му е лесно. Не мога да се поставя на неговото място изцяло. Но се надяваме просто всичко да приключи така по-бързо и всички да са живи и здрави. За момента нямаме пострадали, слава Богу. А той какво ти разказва за неговото детство там? Неговото детство е много пъстро. Предполагам голямо семейство. Голямо семейство. 6 сестри, 5 братя. Много голямо семейство и с много истории, които съм ги вкарала в книгата, най-различни, така че ще може да ги видите там. Демократично ли е семейството на баща ти? Въобще как възприемат новостите, променящия се свят, променящата се религия? Той, баща ми е много модерен и затова ме е научил, много е съвременен. Въобще не от тези, които са много строго вярващи в религията. И на това ме е научил самия той. Примерно, когато сме живели в Сирия, моето семейство не е забулено. И всички се ходят открито, примерно празнуват някои съвременни празници, които са и у нас. Така че той и неговото семейство е по-открито. Майка ти? Не поговорихме за нея? Да, нека и не е да отразим. Тя по същия начин. Двамата в това отношение много са си паснали. Как са се срещнали? Винаги ми е било много любопитно любовните истории на хората, особено когато са от различни светове, в крайна сметка. Аз съм родена в Русе, те са се срещнали в Русе и било много интересна любов, защото
Баща ми е бил от Сирия и родителите на майка ми много не са го приели това нещо, защото по това време било малко странно и тогава майка ми избягала с него и някъде там съм се родила аз. Тоест, а ти си родена в Сирия или тук? Тук, в България. Ага. Да. А всъщност кога заминавате цялото семейство в Сирия? Мисля, че като съм станала на 3-4 години, е първото ни ходене в Сирия и така всяко лято, когато имаме възможност, сме пътували до там. Кой от двамата е по-строг към теб, майка ти? Бащата. Но го приемаш, виждам, и въпреки това не му се сърдиш. Ами много неща ме научи. Точно заради това негово строго отношение. Знам, че имаш и брат. И него не го отразихме. Да, с него близки ли сте? Много сме близки с него и той страшно много се вълнува покрай тези събития, които се случват. Тоест какво се занимава? А сега е студент в УНСС. В каква насока ще се развива? Ами той е повече към финанси, по-скоро ще помага на семейния бизнес, както виждам. Какво е нещото, с което ще запомниш Сирия от детските си летни ваканции? Какво един ден ще кажеш на децата си за земята на дедите им? Моите спомени са обвързани с детство, много чисто, много красиво детство и единствената дума, която ми е в главата в момента, когато мисля за Сирия, е щастие, в най-чистата му форма. И това, което ще кажа един ден на децата си, което оставям като послание, че това е една много красива, мирна държава, много древна и се надявам да успее да бъде запазена сега така. Имаш ли някой ярък детски спомен от тогава? Нещо, което те е впечатлило, което не си била виждала в България до тогава? Или някоя ситуация, някоя случка? Имах охапване от скорпион там. И беше много страшно, защото никой не знаеше какво се случва. Мен ме болеше крака, никой не ми обърна внимание, детска му работа, но накрая успяхме да решим ситуацията и това си ми остана така като талисман. А какво всъщност се е случило? Ами лежахме на покрива, спяхме с моите братовчеди и през нощта често се случва там, има всякакви насекоми, ме охапа нещо по крака и аз си помислих, че е мравка или нещо от този сорт. Въобще не съм се стреснала първоначално, но когато болката не отшумя, започвах да изпитвам изтръпване по целия крак. Едни такива бодлички. Разбрах, че нещо не е наред. Започнах да буда всички наред, никой не ми обърна внимание. И в крайна сметка чичото, който също го е хапал скорпион, накрая ме отрази. И ние намерихме доктор в селото и той по едни бабини съвети използва чесън и с едни нощчета, които са от едно време много малките нощчета, ми направи рана на крака, за да може отровата да изтече. И бях спасена. Което е прекрасно. Кажи ми, имаш ли любимо място, някакъв спомен от Сирия, място, където си ходила, което те е впечатлило? В Дамаск абсолютно всяко едно място, на което ходих, много добре ми се е запечатало в главата. Може би този техния пазар Хамедие, ако не се лъжа, така му беше името, който също и в книгата съм го описала. Той беше много пъстър, много шарен, странен, пълен с най-различни хора и народности. Той ми се е запечатал най-много. Какво всъщност се продаваше на този пазар? Абсолютно всичко. От килими, накити, дрехи, храна, имаше ресторанти. Абсолютно всичко, каквото искаш, можеш да видиш вътре. Кажи ми, едно младо съвременно момиче като теб, което обаче пък има афинитет към литературата, към стойностните неща от живота, излизаш ли, забавляваш ли се, обичаш ли нощния живот като много твои връзници? Излизам често, подбирам си вече по-внимателно местата. Примерно с моите приятели открихме едно караоке, на което обичаме да ходим. Гледаме да се забавляваме по съвременен начин. И излизам и на най-различни други места. Примерно откриване на книги, на театър ходим. Паралелно с книгите си върви моят социален живот. За какво си мечтаеш? Един въпрос, който винаги задавам тук в това студио. Мечтая за различни неща и гледам да си избъдвам мечтите. Едната от тях е тази книга. Тя беше една голяма моя мечта. И от тук нататък ще видим какви други мечти ще сбъдна. Любов, семейство? За семейство ми е рано, за любов нищо не мога да кажа още. Добре, много ти благодаря за това, че беше при мен. Един изключително откровен разговор. Да. Пожелавам успех на книгата. Нека да кажем още веднъж. Този петък, галерия, коя беше? Сердика от 6 часа. Добре, за всички, които имат желание да си закупят още първа възможност, има ли места в Арая с автограф от Даян. Благодаря ти още веднъж. Благодаря аз.
Сега продължаваме с рубриката ни лица и в следващите минути ви срещаме с най-добрият барман в Англия. Както можете да предположите, той е българин и е избрал да живее, да твори, да работи, да се развива и да бъде изключително успешен на острова. Вижте срещата на Деси Жаблянова с Георги Радев. За теб да си барман и да правиш коктейли? За мен да си барман и да правиш коктейли е уникално, особено когато трябва да, когато пътуваш много, ходиш в други страни, правиш коктейли за други фирми, правиш коктейли за хора. За мен е уникално изживяване. Какво са по-различни хората в Англия от нас тук в България? Хората навсякъде са наистина същи. Когато ти еш в един бар, искаш да се забавляваш и барман е точно там за това. Да ти направи един хубав коктейл, той трябва да може задължително. Но какво идва с това е най-важно. Ти трябва да го забавляваш този човек, за да, да има хубаво време, когато е там. Добре, де, но там вкусовете не са ли по-различни? Не искат ли по-различни неща да пробват от... Естествено, в различни държави са различни вкусове. В Англия обичат повече класическите коктейли, докато тук обичат повече дълги коктейли. Тук много хора пият чисто питиецата си. Докато в Англия малко е по-напреднало барманството и хората са по-инноватив. Не знам как ти го кажа на български. Инновативни. Да, инновативни, да. И... това е разликата според мен. Добре, кога си пие най-вече коктейл? През деня, вечер, късно след работа? За всяко време през деня си има коктейл. И хората понякога дори може да пиеш и сутринта коктейл Bloody Mary, например, ако си бил едно Bloody Mary сутринта, или ако, да кажем, обядваш някъде, може да пиеш едно мартини, след това, ако си на почивка някъде, може да пиеш пина калада или мохито през целия ден. Кажем, че коктейлите не са от живелиците си на мода и днес. Напротив, коктейлите започват да... Навсякъде коктейли... В момента всяка фирма, която се занимава с алкохол или с сиропи, или с някакви коктейл ингредиенс, всяка фирма е залага на коктейлите, защото коктейлите са на мода много в момента. Много и навсякъде. Каква е най-последната мода в коктейлите? Какви съставки трябва да има вътре? Сега модата е тези спикизи, не знам ако сте чували за тези, тики също. Спикизи са повече класически стил коктейли, които са от Prohibition в 1920s. Тики са повече като тропически коктейли, които се сервират в различни плодове или в различни магове, керамични магове, и имат повече различни ингредиенс, като passion fruit, маракуя, ананас, такива тропически вкусове. Чушки, пипер, магданоз, влизат ли в мода? Как ще не влизат? Има пресни домати, например, един от моите любимите ми коктейли е томатини, който се прави с пресни черри, томатос, black pepper, bit of vinegar и водка. Чучки също, много кориандър се използва много често и различни подправки, особено кардамон и други спайсис, като cloves и cinnamon, такива неща. Страшно много се използва в момента. Казал ли си на англичаните, примерно нашия облак, така да смесиш мента и мастиката, и сигурно не са пили такива неща? Ами не са. Англичаните, между другото, пият много бързо.
Те много обичат шотове, обаче не са най-големите пиячи, така че по-хубаво да ни опитват нашия облак, че да ни влезат в облаците. Какво е за теб тази професия? Достава ти удоволствие, че обикаляш по цял свят? Всъщност само професия или нещо повече? Ами за мен е, когато намериш някоя професия, която всъщност ти достава удоволствие, това е най-голямото щастие за един човек. Защото аз не го приемам като професия. Аз когато и да съм зад бара, когато и някъде да правя презентация или да правя коктейл, това за мен е удоволствие. И фактически ми плащат, за да се забавлявам. Така че няма нищо по-хубаво в този живот. Пожелавам го на всеки. Да работиш е престижно, хубаво и страхотно. Не ти липсва обаче България по някакъв начин? Ами, има някои неща, които ми липсват, има някои неща, които не ми липсват. Липсват ми повечето хората, сърдечните хора, това наистина много ми липсва. Но по някакъв начин нямаше как да се развивам. Аз съм бил бармен в България преди 13 години. Но просто сега вече започва да се оправят нещата и повече да се развиват. Ходих в няколко заведения в София и бях много импрес, между другото. Барманите тук започват да взимат барманската професия на сериозно. Има много, много хубави коктейли пих. Но лошото е, че са само няколко хора, които го правят това нещо. Повечето хора са на старата система с много-много да ни правят коктейли. Коктейлите са на много голямо ниво. И това беше причината, поради която заминах, за да може да се развивам. За какво мечтаеш тогава? Може би някой ден да имаш собствен бар, където само твоите коктейли ще се продават? Ами, работя по въпроса за мечтата ми. Едната от мечтите ми е да си имам собствен бар, който не искам да е нещо голямо, не е клуб или нещо, който искам да е нещо малко, което да прави уникални коктейли. И другото, което работя по въпроса в момента, даже да си направя собствен ром, защото аз специализирам в ром. И в момента даже съм в прогрес да го направя това нещо. Няма ли може нещо българско в него, така със сигурност ще бъде уникален? Ами мен ми се искаше да почна да внасям ромове за България, но търсенето малко не е много голямо на ром в момента в България. Може би това е нещо, което може да направя за бъдеще, направя малко повече презентации за ром и коктейли. Защото коктейли с ром са едно от най-хубавите неща. Лошото е, че в България повече са много ага на водка, на уиски и има нужда от някой, който всъщност да направи някакво обучение на как се правят коктейли с ром. Което вчера, нали, малко или много направих в моята презентация, ми показа как можеш да правиш едно много добро мохито или много добра пина калада или много добро дайкири. Сме свикнали на твърда алкохол, но може и с коктейл да си доставим удоволствие. Да. Ами аз тук съм поканен, между другото, от компанията Finest Co. и Real. И те много помагат, между другото, да правят такива тренинги на барманите и как да правят, защото това са точно коктейл ингредиенс. И те ме поканят всъщност тук, за да направят тази презентация. И се надявам, че ще продължават по този начин да обучават българските бармани, защото има нужда от това нещо. Успех във всичко, което мечтаеш да ти се сбъдне. Предполагам, че ти си пожелаваш същото. Ми пожелавам го и на всички други бармани тук, които са, защото има много добри бармани, с които се познавам с повече тук. И го пожелавам на всички, не само за мен, пожелавам успех на всеки. Това финалът на днешното издание на Всеки следобед. Завършвам с един хубав цитат от легендарната италианска актриса София Лорен, която казва: красотата е самоусещане и то се отразява в очите ти.
Тя не е физическо явление. С пожелание красотата да се отразява в очите ви, да я виждате навсякъде около вас. Желая ви една прекрасна вечер. Останете с програмата на Канал 3, защото централната емисия новини започва точно в 18 часа. Водеща Десислава Пейчева. Честит празник и на всички, които тази вечер ще празнуват. Александър, Александра и всички, които имат празник днес. Ще се видим утре, малко след 16 часа.